За нас е важно да разбираме, че в нашето тяло има системи, които са ориентирани повече в движение, да работят и такива, разбира се, в покой. Нашите вътрешни органи като цяло са предзадани, така да се каже, да работят в покой, докато мускулите основно до голяма степен кръвообращението, разбира се, и сухожилията в движение. И за нас въпрос е, тъй като темата е за мускулите и тъй като сме заложили и практика, свързана с движението, това е примерна книжка от раздела Тайци в дълбинската практика, да си поговорим с вас какво се случва с мускулите и какво можем да се надяваме да получим от изучаването на базовата форма, така да се каже, базовите движения в тайци през призмата на упрямата мишка и защо сме избрали нея. Мускулите се характеризират с една особеност, че те имат способността да натрупват много енергия и да получават, така да се каже, автономен живот. И това е една от причините да докато практикуваме в движение, когато става въпрос за мускулите, да внимаваме да не ги преразвиваме и като тонус, и като маса, тъй като те много лесно получават така, казвам, собствен живот и след това ние започваме да зависим от тях. Тоест нашата зависимост, ние можем да развием много лесно зависимост от мускулите, разбира се, от всяка една система, която развиваме правилно, с мускулите по-лесно и затова говори, разбира се, и така, този голям интерес не винаги е рационален, да си позволя да кажа, по отношение на фитнес и така наречената фитнес култура. Тъй като в процеса на оптимизиране или на развиване на мускулатурата и на кръвообращението съответно, ние получаваме някакво преживяване, което съгласно дълбинските знания е форма, лека или не толкова лека на изгаряне на енергията, тъй като тя просто няма къде да се съхранява. Разбира се, цялото ни ежедневие е подчинено на разрушаването на енергията, за съжаление, така че не е най-големият виновник фитнеса, но в случая го коментираме, тъй като има отношение към мускулите, към мускулната система. Така че, работейки с мускулите, трябва да внимаваме за това те да не стоят автономно в нашето тяло и съответно за нас стои въпроса добре, тогава какви са тези условия, които ние трябва да се изградим в тялото си, така че мускулите да съхраняват енергията и всъщност да се опира върху нещо, което да ги удържа, не да ги развива. И тази по-дълбока система, на която така да се каже се нанизва, трябва да се нанижат мускулите, това е сухожилната система. И ние трябва да създадем в тялото условия, които да създадат първоначално базов контрол на мускулите. И кои са тези условия? Това е условието на пропорциите. Тоест ние трябва да се учим да изграждаме в тялото такава пропорция, тя е индивидуална, зависима от конституцията на тялото на всеки един от вас, която да може да контролира мускулите. Тоест, когато говорим с вас за пропорция в движението, ние следва да разбираме, че пропорцията е условен инструмент за контролиране на тонуса на мускулите. И вътре в пропорцията трябва да съблюдаваме правилото да разхлабваме отвън и да събираме отвътре. Тоест, с течение на времето трябва първо да свикнем с тази идея, разбира се, но след това да се поставим и да я реализираме. Тоест, например, когато в определено положение се намира ръката или тялото, или когато извършва определено движение, ние да се стараем мускула да бъде достатъчно разхлабен, да просто да почувстваме пръстено да го отпускаме, но не да разпускаме целия съд, било то ръката или крака. С ръцете е по-лесно, с краката работата е по-трудна. Предполагам, че няма да работим в смисъл да разясняваме и да задълбочаваме работата си с краката, тъй като това е по-сложна работа.
Но върху ръцете можем да отделим достатъчно време и там добре могат да се иллюстрират принципите, които ни интересуват. Така че, например, вземайки, пак казвам, правилното положение или извършвайки определено движение, да кажем, с ръцете си, с ръката си, ние трябва да първо да почувстваме мускулатурата на ръката, с която извършваме, и да се постараем да видим дали тя се намира в стегнато положение. Ако е в стегнато положение, трябва да я разхвавим, но това е разхваване, пак казвам, трябва да не е неконтролируемо, а да бъде по отношение на някаква опора. Тоест, нашата идея е как да намерим някаква допълнителна вътрешна опора на този по-разхлабен мускул. И това е така. Така бих казал, интересна задача. Но по-важното за нас е, че интересна, тя е много важна от гледна точка на това да препрограмираме тялото си да функционира по начин, който да му позволява да задълбочава циркулацията на енергията навътре, а не да я изважда навън и да я натрупва в мускулите или да я прекарва, да я изгаря чрез кръвообращението. Ето защо с вас ще работим едната, както казах, едната практика в четвъртъка ще бъде в движение от тайдзи. Другата практика ще бъде за корем, тъй като там е опората на тялото, съответно на мускулите. И съгласно дълъжките разбирания, тази зона е пряко свързана с разгръщането на мускулатурата в зародиша. Дълъжките схващания за нашето тяло им са специфични и те предполагат, че нашето тяло, системите на нашето тяло се разрастват от някъде. Те не са просто появяват, а тръгват от определени зони. Така че с вас ние ще използваме част от тайдзи по приемната книжка, за да изучаваме за сега, както казах, две неща. Първо, какво е това значи пропорция на нашето тяло и второ, да се постараем да получим това възприятие за външно разхлабване на мускулите, намирането на тяхната вътрешна опора чрез, така да се каже, вътрешно събиране, което трябва да се осъществи въз основа на и върху сухожилието. Разбирам, ако за някои от вас нещата за сега не са съвсем ясни, но просто трябва много повече опит и така, как се даде, мотивация, настройка и намерение да се задълбочите малко повече в тялото си, в осъзнаването на своето тяло и в придаването на, така ви се изразил, на интелигентност на своето тяло. Тъй като нашата задача не е да развиваме несъзнателно тялото си, като под формата на някаква, например, гимнастика, а всъщност да надарим, да напълним тялото си с интелигентност или със съзнание, за да може не просто да бъде под контрол на нас и да не губим енергия, а което е по-важното да ни дава допълнителни ресурси. Тъй като потенциала, който ние имаме тук в това измерение на Земята, е свързан почти изцяло с нашето тяло. Тъй като в бивайки въплътени, ние имаме възможността да получаваме допълнителен източник на енергия, тъй като в това измерение на Земята се опира върху закон на незавършеността. Т.е. тук по дефиниция, по закон, нещо не може да бъде завършено или идеално или съвършено. Но от гледна точка на алхимията това представлява преимущество и плюс, тъй като докато има незавършеност, това означава, че винаги може да има някакво добавъчно извличане на ресурс или на енергия. Така че процесът не е еднозначен, а има своите сложности, разбира се. Работата с физическото тяло, но и своите преимущества и съгласно дървската алхимия, ние трябва да се учим как да изличаме и да разбираме кои са тези преимущества, които ни дава физическото тяло. С
Съответно трябва да се научим да го уважаваме, да го приемаме и да го култивираме. Тоест, и една от тези стъпки е свързана с, както казах, с това да приемем правилна форма на интренираност на своето тяло. А това значи, че ние самите трябва да подходим към него достатъчно интренирано. Не като някакво мъртво парче месо или някакъв враг, с който да се борим, а като нещо, което е част от нас, от нашата идентичност и което е по-интересно, нещо, което е сраснало, което е взаимовплетено с по-фините измерения на нас, включително и на нашия дух. Така че, изучавайки тялото, трябва да разбираме, че зад това нещо стои един специфичен процес на опознаване на това как нашия дух се е въплатил тук. И това сами разбирате, че променя в голяма степен ракурса и дълбочината на това, което се прави. Това е така една от по-сериозните задачи, които с вас ще поставим. И при положение, отчитайки факта, че с повечето от вас тук работим така отдавна или достатъчно отдавна, то си позволявам да коментираме и тези неща, за да разбираме, че зад тази привидна простота на работа с тялото, всъщност ние изучаваме един много сложен процес, който е свързан с специфичните условия или така да се каже програма, с която сме се родили и която е физически въплатена в нашето тяло. И ако ние опознаем добре на нашето тяло, ние можем да го променим. По-важното е, че променяйки тялото, може да променим тази програма или стане по-малко зависим от нея. Така че това също е важно да си има предвид. Движението също, връщайки се на темата, движението също е много специфично за формата ни на живот тук и е важно да се работи в движение, тъй като то дава също допълнителен източник на енергия. Логичен въпрос, който така относително често се задава от хора, които се занимават сериозно, особено в покой, е защо ми да се движим, при положение, че можем да развиваме концентрацията и съзнанието си в покой и сякаш можем да регулираме всичко в покой, защо ми да се движим. И отговорът е този, който ми дадох. Той е свързан с това, че движението изисква включване на така наречените външни съдове на тялото, ръцете и краката. Най-вече на краката ни интересува движение. А това са съдовете, които имат по-непосредствено взаимодействие с земята, с околното пространство, от което ние можем да извлечем енергия. Тоест, ако ние искаме допълнителен източник на енергия, то ние трябва да се обучаваме в движение. На въпроса защо не е допълнителен източник на енергия, имаме да се два отговора. Единият, ние можем просто по природа да имаме недостиг. И в този случай трябва да търсим допълнителен източник, за да може. А втория е свързан с това, че за да можем да продължим да се развиваме, ние винаги ще имаме нужда от допълнителна енергия. Тоест, за нас не е без значение и обема на енергията, с която работим, макар че по-важно да можем да преработваме този обем. Това е грешка, която се допуска в движение, просто една скоба отварям. Хората се занимават само в движение и се получава тази първичен базов резонанс с кръвоносната система или с мускулите и се получава някаква форма на напълване, което проблем не е просто дори, че води до някаква форма на зависимост, а че води до подмяна на разбирането за задачите. И хората често могат да си помислят и да се склонят да възприемат, че това, което усещат, например от кръвообращението или от леко изменени мускулен тонус, е всъщност това, което се търси. Това също трябва да се има предвид, така че в едно правилно обучение, каквото ние се стараем да ви предлагаме, винаги се комбинират движението и покоя, за да може недостатъците и плюсовете на двата типа работа взаимно да се усилят или да се компенсират. Това е принципно важно, пак казвам, за движението да си има предвид, защо е необходимо, за да можем допълнително да извлечем енергия или ако нямаме природа да си добавим такава. Така че
Това е важно. Движението, което казах, е свързано с външните съдове на тялото, а пък външните съдове на тялото са много свързани с мускулите. Така че тази връзка е важна, затова я ви добавя. За да разбираме, че мускулите, макар и да са една система, която е преходна, както и кръвообращението, в смисъл такъв. Това са системите, които имат най-бързо разпадаща се енергия и най-бързо умират, когато физическото тяло умре. Това не значи, че ние трябва да ги пренебрегваме и да не ги разбираме или да не ги използваме. Тоест, всичко, което имаме, трябва ли да се учим да го използваме или ако не можем да го интегрираме, просто да го отстраняваме от себе си или да не му даваме да ни преча, като в някаква форма се представлява пречка. Така че с мускулите и с кръвообращението, когато казваме, че те трябва да не ги приоритизираме, това е в смисъл такъв, че не трябва реализацията на практиката ни да се обославя и да бъде доминирана от мускулите и от кръвообращението. Но това в никакъв случай не значи, че ние не трябва да работим с тях по правилен начин, защото все пак те са източник на тази базова енергия, носител чи, тя е нашия агредивен материал. Така че ние можем да имаме, например, искаме да построим къща. И най-общо казано за къщата, като ни трябва план, трябва ни труд и ни трябват материали. И много грубо казано, плана, това е нашата структура и съответства до някакъв нашия дух, т.е. енергията в шум. Дин е усилието, това е работа, която извършваме, но нас не трябва материалци. Така че ние колкото и да имаме способността да работим и колкото и имаме страхотен план на главата си за къщата, ако ние нямаме материалите, с които да изграждаме, то пак няма да я построим. Така че това също трябва да се разбира, да не се отива в другата крайност, че не ни трябва мускулите, не ни трябва кръвообращението и съответно ни трябва енергетиците. Да, енергетиците е това море, в което сме потопени тук на Земята, но толкова доколкото ние разбираме, че можем да извличаме ползи от своето физическо тяло и от присъствието си тук, това означава за нас, освен всичко друго, преведено, че това означава ние да можем да работим с нужния с правилния за нас обем от енергията си. Това означава този обем, който ние можем да трансформираме. Проблем е, когато нямаме никакъв, защото тогава просто нямаме материал. И проблем е, когато има много, защото тогава той ни поглъща и ни потиска и ние всъщност не можем да пробием към по-друга частота. Затова, например, ако вие започнете да практикувате, но сте с опит и с наработка голяма, да кажем, в развиването на своята мускулатура, на вас ще ви наистина много трудно, защото вие трябва да отделите много голямо внимание и усилия да първо тези събрани, тези кристализирали в някакъв смисъл мускули, които сте изградили, да почне да се размекват, защото за да може енергията, която те в момента са извлекли и са натрупали в себе си, да почне да се освобождаваме и да се от една страна се задълбочава, от друга страна да се подобри самата циркулация в мускула и в цялата система, защото когато мускулите са прекалено събрани, когато се развиват силно и така да се каже кристализират, то енергията в тях се блокира също, т.е. тя не може да циркулира спокойно и така меко в тялото и балансирано. Това е важно, пак казвам, това иска просто да бъдам внимание на важността на нашата с вас работа на движение от една страна, от друга страна посочихме горе-долу, че ще работим с тази идея да се постараем именно това да разпаем мускула, защото когато разпаваме нещо, ние създаваме условия енергията от него да циркулира. Но когато го събираме, създаваме условия тя да кристализира. И затова нашата задача по химията на едно по-високо ниво е да намерим този алгоритъм на разхлабване и на събиране, т.е. на циркулация и кристализация. Защото ако има само циркулация, то няма нищо трайно, кристалът представлява трайност.
и ние сме починени точно на преходните процеси. А ако има само кристализация, тогава просто то, нямаме развитие на допълнителен ресурс. Кристализираме във формата, в която се намираме, която може да не е достатъчно съвършена обаче. Затова на едно по-високо ниво и пак с оглед на това, че тук сте така. Почти всички с ваше изключение малко по-голяма се занимавате. Ви връщам внимание на тези по-сериозни неща, за да има полза нашите срещи. Не просто да формално да се почнем на задачата, че курсът е встъпителен и да говорим някои неща, които ги знаете или не ви представляват задача за момент вече. Така че това също ми се щеше като понятие, като концепция да го имаме предвид. Идеята за външно разхлабване или създаване на своя циркулация или на вътрешно събиране на време от това или създаване на своята захайде, да не е за кристализация, тъй като това е трета фаза, но за свързване. Вътрешното свързване на тялото изисква да може да се разхлаби достатъчно мускулатурата, тъй като мускулите по своята природа те не могат да представляват единна нишка, единна спирал в нашето тяло, за разлика от сухожилията. И затова тези блокчета, които нашите мускули представляват, трябва да можем да ги опрем или да ги закачим. Да ги покачим върху сухожилието, върху спиралата на сухожилието. Така че това също. Мисля, че това бяха основните неща. Всъщност исках още, аз го казах, да добавя още нещо и за пропорцията. Тоест, ако външното разхлабване на мозъка и вътрешното събиране, което би трябвало да е по отношение на сухожилието, да създава възможността за опора, то пропорцията, както казах, създава възможност за контрол. И затова за нас е важно да работим и с двете. И затова с вас ще работим и с пропорцията. Чисто така сказа, технически работата с пропорцията ще е по-лесна, тъй като аз мога на всяко индивидуално тяло горе-долу да построя, да кажем, съгласно конституцията, да ви покажа пропорцията на ръката за вас. Но ще е по-трудно да ви помогне, така да се каже, да си разхвалите мускулите. Това ще зависи вече от това, доколко вие сте внимателни, доколко сериозно сте настроени върху задачата и доколко тя за вас е разбираема. Така че това е така, вие ще трябва по-отговорно да подходите. Но ако тези две задачи така ги няма да ги реализираме до край, но ако започнем да ги разбираме най-малко и да ги схващаме, то един ден ще можете в движението не просто да съхранявате енергия, но и да получавате по-високи преживявания. За вас самото движение ще ви носи специфично качество на вашето вътрешно преживяване, което само по себе си е също така. Не просто резултат, но някаква реализация на вашата работа и на вашите така, настройки, намерения в химията и в практиката. Така че пропорцията и разхлабването от външно събирането отвътре са двете основни задачи. Като по отношение на първата ще може по-лесно да работим, по отношение на втората ще зависи, пак казвам, повече от това, доколко вие така задълбочено отговорно ще подходите, за да можете да реализирате. Но пак казвам, задачата е да постигнем това качване или закачване на мускулите. Например, както когато закачите някаква дреха на закачалката, дрехата е отпусната. Но закачалката, но тя се опира върху нещо, което е събрано. Това е закачалка. Подобен е принципът на мускулите и на сухожилията. Сухожилията са вашата закачалка, а мускулите са едно дрехата, която качвате върху тях. Така че може така образно малко да представим също. Всеки тематичен блок, който сме избрали, неговото освояване, изучаване, изисква някакъв минимум от вашите усилия, като време, като концентрация, като
въвлеченост, психическа и психологическа в някакъв смисъл. Така че, колкото и да са качествени тези, които ви обучават, то вие също като ученици, обучаващи се, имате отговорност в процеса, за да усвоите и да реализирате това, на което ви обучават. За други думи, идете редовно, занимавайте се концентрирано и търсете как да ви стане интересно това да се задълбочавате в процесите и в знанията, които се представят. Като пак ви казвам, за целта можете да и би следвало, и аз бих искал вие да прочитате зад тези действия или тези занимания, които извършвате, хайде практика да ги наречем, да прочитате, че всъщност там ние работим не просто с тялото, а с всичко, което е свързано с нашето тяло, а всъщност, бидейки въплътение, всичко е свързано с нашето тяло. Няма как, ако ние твърдим и вярваме, или приемаме, или знаем, или чувстваме, че имаме, да кажем, някаква духовна субстанция, тя да се намира някъде в пространството, а нашето тяло да няма нищо общо с нея, например. Тоест, тя е свързана и за нас въпросът е не да търсим оправдания, да не ги свързваме или да не работим с тялото си, а да проработим тази груба енергия, която се намира в нашето тяло, за да може то да се свърже интелигентно и съзнателно с духа ни и да стане и тялото ни, и духа до голяма степен да станат един. А не сега ние говорим абстрактно за някакъв дух, не го чувстваме. Ние по принцип избягваме да говорим, в смисъл ние не ви обучаваме духовни практики. Това е съвсем друго ниво и е много лично. Нашата задача е да ви приведем до разбиране за вашето тяло, до някакво състояние на вътрешна хармония, до базово възприятие на вашата енергия, до развиването на вътрешна сила и до изграждането на определена ценностна система, свързана с потребността да се задълбочаваме в себе си и в мирозданието и в знанието. А духовните неща са си лични и на съвсем друго ниво. Но в случая ги включих в беседата контекстуално, тъй като е важно да се разбира, че това, което правим, е отговорно и само по себе си съдържа този потенциал за задълбочаване. А вече от вас зависи дали вие ще искате да се разгръщате в този процес и да достигнете до тези по-качествени, по-дълбоки, по-интересни възприятия и преживявания, в които границата между духовно, енергийно, ментално и физическо става условно. Не се размива изцяло, става прелива.